Не, чакай, не мога сега. Обичат да пречупват нашето ежедневие през призмата на спри. Почвай. Каже, че те нямат глава. А блоговете са безплатни. И се обновяват всеки ден. Да, спочвам второто изречение. За това, защото ме разсмаш. Благодаря, толкова смешно. Блоговете, които са Но ако целият избягат от работното си място и да изкажат свободно мнението си. Модата е бизнес, голяма индустрия и там има много пари. Ако решиш да се развиваш в тази сфера... Модата е бизнес, голяма индустрия и там има много пари. Модата е бизнес, голяма индустрия и там има... Късти розови чорапи съм! Блогър е човек, който води. Защото тези хора се изхранват... Защото тези хора се Изхранват храна, ядат. Защото тези хора се... Чакай да стана. Аз като се сетя за думата изхранват и ми става. Чувам шума на парите. Чакай, съм се празнала ръкавите като целянка. По атрактивен и забавен начин. Работят и блога им. Чрез заснемане на клипчета. По много съществени теми. Просто ни забавляват. Просто да се изповяда. Пари. В интернет има място за всички. Добре. И какво като си ма? Търси нещо, което да го разсее от ежедневието. Така ли беше? Какво трябваше да казвам? Бог. Накрая да се посмее. Всичко това е възможно да се намери в интернет. Бах ти. Си готова? Говори. Не накупа. Мисля, че очевидно, когато някой е искрен, той изказва мнението си По-естествено. Той звучи... Да, значи... От начало почне. Ба.